Готови ли сте да превърнете уебсайта си в машина за пари? Вече сте запознати с основите на SEO, но е време да достигнем до много по-големи нива. Ако отговорът е да, то вие трябва да продължите да гледате този клип. Каня ви на курса Technical SEO, част от модула SEO Advanced в Softoon Digital, където ще разкрием дълбините на техническата оптимизация на вашите уебсайтове. Казвам се Мартин Желязков и съм SEO специалист с над 10 години опит. Част съм от агенция NetPeak България, която се занимава и представлява цялостни перформанс маркетинг услуги като SEO, PPC, CRM маркетинг, Web Analytics, ASO, ASA, както и много други. По време на този курс ние ще ви разкрием дълбините на техническата оптимизация за новинарски сайтове, онлайн магазини и портали. Ще ви споделим също така и цялостен чек-лист, зад който стои всяка една успешна миграция, както и ще ви научим правилно да планирате вашите SEO процеси и да изграждате възможно най-работещите SEO стратегии. Курсът е подходящ за хора с базови познания в оптимизацията за търсачки, които силно желаят да надградат своите текущи умения и знания. Нужна е малка доза самоинициативност и желание, а за всичко останало ще се погрижим и ние, лекторите, които ще ви съпъсваме по време на целия курс. В края на курса вие ще придобиете реални, практически и теоретически умения в областта на техническата оптимизация. Запишете курса още сега, защото ние ви очакваме.